патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Дизи Даст Експрес мистериозно подмина гарата. Трябва да го настигнем и да разберем защо не спря. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Скай? Задача и дай! Добре! Пейс Патрул поема контрол! Ето го! Готова, Скай? Готова, Райдър! Роки, погледни в локомотива с рентгеновия си скенер. Разбира се, Райдър. Не виждам машинист на борда. Нищо чудно, че влакът е извън контрол. Никой не го управлява. Райдър, започвам въздушно търсене на изчезналите. Виждаш ли нещо, Скай? Има нещо отпред. Намерих пътниците. Скрили са се в колибата. Оу, но дизидастерите са избутали скали и камъни, които блокират пътя към колибата. Те са вихрушки, приличат на пясъчни бури. Уоу, тези вихрушки са силни. Рабъл, когато стигнем, ще преместиш камъните с багера си, за да можем безопасно да качим пътниците в пейс патрулера. Тръгвам веднага. Не! Добре! Експресът Дизи Даст е готов за ново пътуване! Оценявам това, Роки! Благодаря, Райдър! Кученца, че спасихте влака! Няма проблем! И запомни, ако те отнесат вихрушки, само излай за помощ! Пес патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря ви! Днес ще изваждаме бебе стегозавър от дупка! За мисията ни искам... Роки! Твоя камион ще преместиш едно от дърветата. Трябва ми и... Рекс, твоята дина щипка ще махнеш другото дърво. Да годино направи! А ти, Скай, щом те приключат с хеликоптера си, ще извадиш бебето от онази дупка. А, на Скай, задача и дай! Чудесно! Пес патрул, поема контрол! Ще стигнем при стегозавърчето. Остана много малко. Ето тук сме! Радвам се, че сте тук, Пес Патрул. Онова бебе е в голяма беда. На стегозавърски език, дръж се, приятел, ще те спасим. Хубаво. Роки, Рекс, махнете дърветата. Дадено! Руф, Дино щипка! Едно, две, три, дърпайте! Щипко, страхотна обща работа! Хайде, Скай, ти ще го извадиш оттам! А, щипка! Ще се справиш, просто влез в щипката! Браво! И той е вътре! Перфектно, Рекс! Скай, издигни го! Незабавно! Сега ми трябва място, където да го пусна. О, вижте кой е намерил мама! Кмет Гудуей? Райдър, ключът за града бе откраднат! Кмете, искам да съобщя за кражба на пай! Хулигани ограбиха плажа. И музея. Райдър, какво ще правим? Кмет Гудуей, с другите свидетели можете ли да опишете возилата? Изглеждаха точно като пес мобилите ви. Но ще разберем какво става. Няма изчезнал ключ, няма малко кученце. Мисията ни е да разпознаем и спрем за подозрения. Сигурно кръците са влезли с ключа и са отнесли плячката с возилата. Значи, който е взел ключа, трябва да комуникира с крадеца на возилата ни. Да опитаме да ги подслушаме. Ахой, пирато мобили! Чакайте ме на тайното място извън града! Това е пиратът Сид. Насам! Още можем да се измъкнем! Ти само ще ни забавиш, раче!
Все още имам това! Аз ще се завърна и следващият път ще открадна всичко! Сума, спри ги! Имаме ключа! Къде отиде ключът? Благодаря, Райдър! Благодаря, кученца! Няма защо! И помнете, когато пирати се опитат да плечкосват, само излайте за помощ! Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Бандата Джав-Джав са заседнали на виещия се връх с туристически автобус на кмет Гудуей. И кметът, и туристите са без транспорт. За тази мисия изпращам Лайоткет. Нокториятно! Готов съм за предизвикателството! И Рабъл. Рабъл няма равен! Добре! Пес Патрул поема контрол. О, Райдър! Толкова се радвам, че сте тук! Идваме да помогнем. Рабъл, започни с разчистването. Слушам и изпълнявам. Мяу! Супер ускорители! Мяу! Изтрелване на прежда! О, опънато въже! Винаги съм искал да повървя по въже! Не искам разни добри кучета да ме спасяват, а да не говорим за котка. Хъп-кап, по-безопасно е. Джав-Джав бандата обича опасното. Лойоткет, трябва да овладеем автобуса. Рабъл ще разчисти камъните в подножието на време. Разкачвам захващащите лапи. Ще жертвам мотоциклета. Мяу! Приготви се. Бързо, Рабъл. Имам една идея. Рампа! Рабъл е направил рампа! Райдър, Лайлдкет, мото кученца, благодаря ви, че спасихте всички! Ако отново автобусът ви бъде задигнат, само извикайте за помощ. Супер кученца са готови за действие, Райдър сър! Благодаря ви много, кученца! Изглежда в града има нов злосторник. Не знаем кой е той, но със сигурност има супер сили. Еха, който и да е, очевидно е супер бърз! И супер, супер силен! Затова за мисията ще ми трябва супер Рабъл. С твоята супер сила ти ще върнеш обратно релсите. И супер Роки, с твоите енергийни инструменти ще сглобиш коловозите. Добре, супер кученца, поемат контрол. Този злодей какво е сторил с релсите? Нищо, което не мога да оправя. Хейли Дейли лично на място и на вашите екрани. Наживо от гарата на Адвенчър Бей. О-о! Влакът е прекалено близо. Роки, опитай бързо да оправиш коловозите. Рабъл, да предупредим машиниста. Действаме! Спрете влака! Релсите са повредени! О, не! Едва ли ще успея на време! Погрижа за това! Релсите са готови! Пусни го, Рабъл! Благодаря, кученца! Вие сте първите очевидци! Супер кученцата спасиха влака! Благодаря ви, кученца! Фермер Ал, фермер Юми и още туристи са на неуправляем автобус без кормило. Ай, чице мило! О, не!
За тази мисия ще ми трябва Роки. Твоите инструменти ти ще поправиш волана. И Скай, издигни с хеликоптера си Роки и го спусни в автобуса. На Скай, задача и дай! Вижте, това е без патрул. Готов ли си, Роки? Готов съм. Издигни ме, Скай. Дръжте здраво! Благодаря, Скай. Райдър, вече влязам. Повредата не е сложна, просто ще върна кормилото и ще го завинтя. Лоша новина, Райдър! Воланът пак се залива! Не виждам спирачки! Райдър, автобусът се движи към реката! Робокоче, докарай пес патрулера при подвижния мост по-бързо. Като блокада ли? Не, ще ги пренесем от другата страна. Благодаря, пес патрул, че ни спасихте от най-лудото пътуване с автобус. Няма защо. Ако вашият автобус пощурее, само излайте за помощ. Пес патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Полицейски стил. Както знаете, кралските котета бяха на път към Адвенчър Бей. Бяха. Какво искаш да кажеш? Изчезнали са. Ще имаме нужда от всички, за да решим този случай. Чейз, ти си полицейското куче, затова искам да водиш операцията. Разбрано. Чейз приема с изключително голяма чест. Сега искам горещо да приветствате най-новите членове на нашия отбор Котешка катастрофа! Но защо не се движим по-бързо? О, стига, котенца! Не е време за дрямка! За вас също! Сега гребете! Гребете този глава, кмет Чумригер! Добре, ще го направя сам! Хъмдингър няма да спре. Имам една идея. Роки, Скай, искам да отидете до основата на хълма възможно най-бързо. Тогава, Скай, пусни лентата с шипове от хеликоптера. Роки, постави я в средата на пътя. Да го направим! Влакът идва! Ни. Елизабет! Хенри! Добре дошли в нашия скромен град! И благодаря отново, пес патрул! Няма защо! Когато и да имате проблем, само излайте за помощ! Кмет Хъмдингър заби кораба в айсберг. Заедно ще го поправим преди да потъне, а после всички ще отплават към дома! Помощ! За тази мисия ще ми трябва Роки! Зелено и стар! И Еверест! Сняг и лед, Еверест е напред! Добре! Пейс патрул поема контрол! Добре, да изтеглим кораба! Добре, Еверест, нека да свържим пейс патрулера с кораба! Право на теб, Еверест, да го издърпаме! Добре, робокуче! Ура! Корпусът ще бъде много по-стабилен, след като приключим. Супер! Кмет Хъмдингър ще прибере всички в Адвенчър Бей. Чакай, къде е кмет Хъмдингър? Щом стана дума? Пещера! Там вътре ме чака съндъче!
Спри, кмет Къмдингър! Полека! Предизвикваш лавина! О, бях толкова близо! Ама че късмет! Така, вече съм готов! Сега може да отплавате! Райдър, благодаря ти, че не ни остави на студа! Няма проблем! Попаднеш ли в беда, излай за помощ! Какъв е този звук? Не знам! Хей! Ето го дронът ми! Това дистанционно не работи добре! Аз просто ще усиля сигнала и... О, супер! Ти успях! Да, успях! Уху! Уха! Не! Моят снегомобил! Спри! Движи се сам, самичък! Снегомобил беглец! Това дистанционно работи прекрасно! Ето го възилото на Еверест. Но къде е Еверест? Ето ни тук! И наистина, уморени. Качвай се на моето бъги, Джейк! Скачай, Еверест! Благодаря! Хайде всички след този снегомобил! Рабо, изпревари снегомобила и барикадирай с турбите. Готово, Райдър. Благодаря за возенето, Рабо. Няма проблем. Не мързай толкова, снегомобил. Отлично, Рабо. Аз наистина съжалявам за цялата направена бъркотия. Всичко е наред, когато нещата са извън контрол. Просто излай за помощ. Този вятър е супер свистящ. Радвам се, че ще бъдем вътре тази вечер. Здравей, фермерал. Райдър, имам проблем с паникьосано прасе. Грамотевица изплаши Корни и той избяга. Ние ще ти помогнем. Корни? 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 Ето там. Райдър, виждам Корни в каньона. Да вървим. Ето го там. Ще стоя наблизо, ако ви трябва помощ. Чейз, да се спуснем долу. Вакуумни обувки. Спокойно, Корни. Ще те измъкнем след две махвания на опашката. Добре, да се прибираме. Твърде страхлив, за да го носим. Скай, спусни ремъка си. Хванах го. Спокойно, Корни. Скоро ще се върнеш при фермерал. Отнеси го обратно, Скай. Оттегляме обратно. Тези мълнии са точно над Adventure Bay. Скай, не искам да летиш близо до бурята. Мини по другия път над планините и залива. Добре, Корни. Ще ни отнеме малко повече време, но ще те върнем у дома. Скоро ще сме вкъщи, Корни. Ако успея да намеря фермата. Страхотно! Корни, главите! Да, те осветяват пътя. А, ето го моето момче Корни! Радвам се, че сте добре. Благодаря, че върнахте Корни. Благодаря на всички ви. Няма проблем, фермерал. Ако пак ти потрябваме, само за помощ. Този приятел не е талантлив като мен. Дали, котенца? Всеки може да свири хубава музика, ако има китара като тази. Това е! О, китарата ми! Няма я! Трябва да я намерим! Ще се обадя на Пес Патрул. Ей, какво правите? Не искате ли да слушате великолепна музика? Върнете се тук с китарата! Ето го!
Зайка! Гитарата ми! Хълмът е твърде стръмен, за да караме! Ще тичаме! Викам подкрепление! Скай, трябва ни въздушна помощ тук! Ето, Райдер! На Скай задача и дай! О-оу! Долавям мириса на китарата! Тя е вътре в дънера! Ще я измъкна с теглича! Густаво! Помощ! Някой иска ли да го вдигна? Хамут! Добре ли си, Густаво? Да, благодарение на Скай. Но китарата още е заседнала в дънера. Не за дълго! Теглич! А, ти си спасена! Благодаря, Пес Патрул! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря ви много, кученца. Някой е взел бурканите с мед на Юми заедно с кошерите. Целите кошери? Не, невероятно! Който е взел меда, е счупил оградата и сега животните на Юми са в полето. Не. За тази мисия ми трябва шпионин Чейз. С помощта на нощните очила и дрона, трябва да намериш меда и кошерите. И Роки. Искам да поправиш оградата, докато ние събираме животните. Добре, Пес Патрул, поема контрол! Роки, да поправим оградата, докато Чейз събира животните. Добре, че имам оградни плоскости. Мегафон! Тук, тук, праси, праси, прасенца! Иди, крави, крави, кравичке! Добра работа! Сега да проследим меда и кошерите. Пчелите превзеха моето леговище. Пчелите харесват цветето на шапката на кмет Хъмдингър. Те събират нектар. От нектара те правят мед. Знам на кой да се обадим. Хей, Райдер, какво има? Скай, привлечи пчелите от леговището на кмет Хъмдингър. Добре, на Скай, задача и дай! О, пчели! Аз имам хубаво цвете, пълно с нектар за вас. Сега ги води към фермата на Юми. Разбрано! Пчелите отиват в кошера да направят още мед. Супер! Благодаря, че намерихте меда, кошерите ми и пчелите ми. Когато си в беда, само бзз за помощ. Готови ли не? Аз идвам! Бу, виждам те! Тук няма никой. Наистина много добре се криете! Съжалявам, Дарби, агънца! Ще вечеряте след малко! Време е да напълня кофата! Що изстрелях покрива на силуза си. Сега царевицата ми е плячка за гладните птици. Махнете се от царевицата, извикаха и приятелите си. По-добре да се обадя на Пес Патрул. О, защо? О, изгубих още един кучан. Пес Патрул, точно на време, за да прогоните крачещия патрул. Сега мога да закърпя покрива на силуза, преди да го върнем. Чейз, използвай мегафона, за да прогониш тези птици. Мегафон! Къс, птици! Къс, махайте се от силуза! Включително и ти, Чайке! Отлична работа, Чейз! Само така! Благодаря, Райдър! Точно на време, Пес Патрул! Поправих покрива и е готов да го сложа обратно. Добре, Скай, издигни този покрив обратно на мястото му. Следва! Върха на силуза! Един покрив на сила сипа веднага. Охо, браво на Тесна! Благодаря, Пес Патрул! Сега мога да продължа с прибирането на царевицата. Когато изхвърчи покрива на силуза, само излай за помощ.
Хей, кой иска царевица за вечеря? Аз имам много. Патрулака целușilor e gata de acțiune, Ryder! Familia Turbot e în din oprimejdie. Sunt blocați pe un triceraptor speriat. O călătorie încrâncenată? Oh. Pentru această misiune am nevoie de... Sky. Se zburăm către cer! Și Rex. Să o din o facem! Grozav! Patrulea cățelușilor în acțiune! Înapoi, zburătoare, ce ești? Chase, trebuie să-l distragem cumva. Uf! Lansator! Sky, e șansa ta! Să ia cineva hamul! Poftim! Tu primul! Mersi! Unul jos, mai e unul! Oprește-te! Dina Branca! Repede! Sunt îngropat până la piept! Robocățel, coboară cleștii din Dino Vehicle și ajută-l! Rex, menține triceraptorul calm! Sigur! Favor! Ușor, ușor! Te scoatem noi de aici! Să punem centura, uriașule! Să-l aducem sus! Bună treabă! Să luăm pe François! Dino Gheara! Merci, Rex! Robocățel, să-i ridicăm! Mersi că ne-ați salvat din pericolul preistoric, prieteni! Cu plăcere! Oricând aveți o problemă cu dinozaurii, doar strigați după ajutor! Добре дошли на състезанието за разпознаване на птици в Adventure Bay! Ще се промъквам безшумно до невероятни птици и ще ги снимам с камерата! Готови? На старт? Начало! Това е синигенче! Гнездо! Снимка на малките птичета ще бъде върхът! Трябва да изпратя останалите снимки на кмета Гудуей, за да спечеля състезанието! Ще се обадя на Пес Патрол! Заклеще, съм тук горе, Пес Патрол! Ще те свалим и ще се върнеш в състезанието веднага! Столба! Добре, капитан Турбот, слизай надолу! Не мога да достигна стълбата! Аз ще ти помогна! Добре съм! Птицата е добре също! Гнездото! Ще се погрижим за него, капитане! Слизай долу! Роки, да намерим нещо, което да е гнездо за птичетата! Не хвърляй, а рециклирай! Спокойно, малки птиченца! Имам хубаво ново гнездо за вас! Добра работа, Роки! Да преместим гнездото на безопасно място! Ето там! Дръж се, Роки! Ето, малки птиченца! Дано да ви хареса! Мисля, че така си негирчето ти казва благодаря! Супер кученца готови за действие, Райдър Сър! Благодаря ви, кученца! Изглежда, че кмет Хъмдингър някак е успял да създаде свои супер клонинги. Това е цяла банда, Хъмдингър! Клонингите са понесли котешкия салон заедно с Кейти и Кали вътре. Супер, Чейз! С твоята супер скорост настигни ордата на Хъмдингър и я спри. И супер, Рабъл! Със супер силата си ще върнеш обратно котешкия салон. Супер, кученца! Поемат контрол! Тук има следи от липсващата сграда. Чейз, тръгни по следите и ги настигни. Само гледай, ако можеш. Спрете на място, кметове Хъмдингър, и веднага оставете салона. Леле, много е стръмно. О, не! Оле,
Да се махаме от тук! Кейти, добре ли сте? Трябва ни помощ от супер кученце. Маршал, трябваш ни при пролома. Готов за рисково спасяване. Тук съм, Райдър. Страхотно! Супер кученца, време е да се заредите. Заемам се! О, да! Супер сила! Маршал, зареди своя супер скок, за да изведеш Кейти и Кали от там. Бързо! Заемам се! Маршал, ще ви измъкна от тук. Дръжте се здраво! Благодаря! Чейз, използвай специалния лайт да извадиш салона. Хвани го, Рабъл! Благодаря за всичко, Райдър. Беше удоволствие. Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър. Благодаря ви, кученца. Сега трябва да построим нещо супер бързо. Нашият маймунонавт се е отклонил от курса. Хайде да помогнем на капитан Горди. Искам отбор от кученца да построят площадка за кацане. Ето защо това е супер спешна строителна мисия. Заемаме се! Можеш да разчиташ на нас. Искам експерт в строенето да води всички. Рабъл и неговата строителна машина. Пес Патру, поема контрол. О, не! Горди ще се приземи тук, но няма място за площадката. Прекалено стръмно е. Ако не настрани, да идем нагоре. Нагоре? Какво ще построим, Рабъл? Доверете ми се и следвайте инструкциите ми. Сега трябва да разглобим първата площадка за кацане. Не хвърляй, а рециклирай! Зума, изкопай опорни дупки ето тук. Райдър и Чейз, да сложим стълбовете в тези дупки. Виждам кораба на Горди. Трябва да побързаме. Капитан Горди разчита на нас. Рабъл, най-хубавата площадка за приземяване. Супер пързалката на Рабъл. Ето го и пак. Да, той е свя. Райдър, обади се. Капитан Горди, добре ли е? Той се приземи благополучно. Благодаря ви. Вие спасихте деня. Трябва да благодарим на Рабъл. Благодаря ви за хляба. Чао! Май само хляб ми е в главата, защото аз го помирисвам. Но какво става? Внимавайте! Идва насам! Скай, едно стадо крави лети с фермерската къща. Ела с хеликоптера и побързай! На Скай, задача и дай! Райдър, виждам летящата къща! Скай, ти можеш ли да накараш кравите да я приземят? Има още любители на хляба, Райдър! Къш! Къш! Бетина, губиш височина! Трябва да се приготвим за аварийно кацане. Чейз, освободи улиците от хора. Роки, направи писта за кацане. Разбрано, Райдър! Добра работа, кученца! Хайде, Скай, сега ги свали леко и бавно. О, майко мила! Браво! Браво на вас! Е, Райдър, не знам как да ви се отблагодаря за едно от най-опасните спасявания, които съм виждал. Не се тревожете, фермерал. Когато къщата ви полети заради гигантски хляб, само извикайте за помощ. Това сън ли беше? Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря ви, кученца! Кмет Гудуей!
Чикалета, Турбот и Дани. Това е Деринг, Дани Екс. Са паднали в каньона в планината. Скай, вземи своя хеликоптер и води въздушните кученца в мисията. Да! На Скай задача и дай! Добре! Без патрул, поема контрол! Роки, ползвай куката да освободиш Дани от планера. Ръбъл, парашутирай до Турбо, аз ще пусна кабела. Хубав парашут! Плещи! Да! Хей, приятели! Следва бързия хеликоптер! У-ху! Това е толкова екстремно! Ура! О, не! Моята лодка се движи! Скай! Мед Гудуей се изплъзва! Маршал, Зума, искам да издърпате кмета на платформата! Изплъзвам се! Хванах го! Добра работа, кученце! О, какви мили усмивки! И каква невероятна гледка! Благодарение на Скай и кученцата! Когато изкачването ви се превърне в падане, само викнете за помощ! Сега поздравете спасителния екип на котенцата! Когато сте в беда, само изсъскайте за помощ! Този котешки екип! На Адвенчър Бей няма да му излишна помощ. Не се тревожи, Чейз! Без патрулът винаги ще бъде пръв в сърцата на всички хора. Няма да е така, когато котенцата ми ги зле поставят. Благодаря, Райдър! Във вътрешния ми двор валят останки от храна! Райдър, на покрива има коте, което хвърли остатъци! Едва ли е възможно това да е коте? Знаех си! Кмет Хъмдингър, вие сте нагласили фалшивите спасявания, нали? Котенца, да тръгваме! Чао, чао! Къш, къш! А, не, не виждам нищо! О, досадни чайки! Кмет Хъмдингър, добре ли сте? Котенца, помогнете! Аз съскам за помощ! Не мисля, че те са на разположение. Скай, трябва ни спасителният ти колан. Заемам се! Благодаря, Пес Патрул, че спасихте мен и котешкия ми екип. Няма защо, Кмет Хъмдингър. Когато сте в беда, само изсъскайте за помощ. Ако това не помогне, просто излайте за помощ. Много смешно! Справихте се отлично днес. Ще се забавляваме много утре на деня на каубоя. Аз ще ликувам, да. Звучи като някакъв проблем в свинарника. Е, тя е сомнамбул. Заседнах. Ще се обадя на Пес Патрул. Благодаря ти. Как е кракът ти? Доста кален, ще се оправя. Насам, кученца. Рабъл, избутай тези бали, за да хванем кмета. Ето я там. Чейз, насочила се към Оскар и Чикалета. Слушам, Райдър. Скай, въздушно спасяване! Трябва да я държим далеч от ръба, докато Скай дойде тук. Чейз, качи се отгоре! Слушам, Райдър!
Кмет Гудуей, спрете! Пропуснах ли нещо? Сънувах нещо прекрасно. Господин Портър, какво става? Моля, елате бързо! Новият ми робосервитьор се повреди! Чисти неконтролируемо! Почистване! Почистване! Може да предизвика някой инцидент! Спокойно, господин Портър! Няма робосервитьор повреден, няма кученце малко! Почистване! Почистване! Каква каша! Джеймс, с коносите и мегафона изведи шофьорите от задръстването! Коноси! Добре, приятели! Последвайте ме, моля! Роки, трябва нова маркировка и пътни знаци за шофьорите! Клещи! Здравейте, кмет Гудуей! Помогнете ми! Почистване! Почистване! Роботът на господин Портър! Опитвам се да взема специалната ми чиния! Страхувам се, че ще я щупи! Веднага идваме! Леле, ето значи какво прави с всички чинии! Трябва да ги свалим, но първо да разберем как ще спрем робота! Имам идея! Робосервитьорът иска да чисти. Значи, ако се изцапаш, той ще те намери. Какво ще кажеш, Роки? Щом това е необходимо, дано проработи. Почистване! Почистване! Получи се! Отвъртка! Браво на теб, Роки! Сега да върнем обратно всички тези чинии. Благодаря ви! Върнахте ми чинията в много подходящ момент! Точно на време за обяда! Пес патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Имаме мисия в планината на Джейк и трябва да побързаме. А Чичо оти се в миньорска количка, беглец! Трябва да го спасим и да спрем количката преди да се разбие. За тази мисия ми трябва Еверест! Трябваш ми с снегохода си. Използвай хващача, за да измъкнеш Отис. Рабъл. Изглежда количката може да се блъсне в колибата на Отис. Използвай булдозера си, за да струпаш голяма купчина пръст, която да я спре. Ето го там, Еверест. Хващаш те ръка. Пес патрулът. Хванах те. Добро хващане, Еверест. Моля ви, не оставяйте Голди да избяга! Рабъл, приготви се! Тази количка идва към теб! Всичко е готово тук, Райдър! Надявам се! Голди! О-оу! Еверест! Буцата идва надолу по хълма! Голди! Тя отново се върна! Ще ни смачка, ако не се движим бързо! Маршал, тръгни към речния бряг в основата на планината! Дръж се, Чичотис! О! Получи се, Райдър! Но сега онова семейство бобри е в беда. Побързай, Маршал! С водното уръдие напои земята пред бобрите, за да спреш пуцата с кълта. Готово! Изключително съм благодарен на Пес Патрула, че спаси най-ценното нещо от всичко. Голямата ти златна буца? Не, новия ми приятел. Бъди и бобърския му род. Хей, Еверест, какво има? Господин Уингнат е сложил умна система в хижата на Чичо Отис. Сега те са заключени вътре. Помощ! Това не е добре. Идваме веднага. Няма умна хижа, няма малко кученце. Ура! Те са тук! Маршал, издигни стълбата до там. Стълба! Сега, Роки, качи се и влез вътре. Това кученце се изкачва и влиза вътре. Благодаря, че Чотис. Ека, тук е горещо. Къде е контролния панел? По-скоро автоконтролния панел.
Ще сваля предния панел, за да видя как да го изключа. Отвертка! Внимавай! Добавих опция против изключване! Нека да я спра! Чакай! Режим вакансия активиран. Всички, следвайте хижата! Трябва да спрем тази хижа! Вижте! Еверест, използвай куката си, за да я забавиш! Захващаща кука! Идеално! Натисни спирачките! Добре, сега дърпай! Една пътувката да ви харесала! Наистина съжалявам, че хижата ти едва не падна от скалата! О, няма нищо! Истината е, че аз я харесвах, безподарните джаджи! Благодаря, че спасихте мен и неумния ми дом без патрул. Няма защо. Ако хижата ти стане твърде умна, само излай за помощ. Рицари спасители готови за действие. Сър Райдър, сър? Клоу и Спарк са счупили моста и кралската карета не може да се върне в замъка. За тази мисия ще ми трябва Роки. Зелено и Старт. И Рабъл. Рабъл няма равен. Ще имам нужда от останалите също. Да го направим, да? Вървим! Добре! Рицари-спасители поемат контрол! Добре! Първо трябва да поправим моста. Рабъл няма равен! Роки, нека извадим счупените парчета от моста. Веднага! Кокалът Екскалибарк ще бъде мой! Не можеш да го защитиш сам, Чейз! Ръв! Щитка! Стана? Стана! Чейз, всички добре ли са? Добре сме, Райдър! Принцесо, кокълът Екскалибарк е при Клоу и сега той е кралският рицар, освен ако не го спра. Добре, сър Чейз! Добре, Щипка, сложи кокала внимателно в копата. Не! Райдър, кокалът е бил фалшив. Хей, Спаркс, искаш ли да играем? Бала и стрелбачка! Драконова мрежа! Рицари-спасители, благодаря! Вие сте големи герои! Когато мостът ви е счупен, извикайте за помощ! Рицари-спасители готови за действие, Райдър, сър! Трябва да свалим Свити от гърба на Спаркс. Помощ! И да поправим терена. За тази мисия ще ми трябва... Скай! На рицар Скай, задачи дай! И Роки! Зелено и Старт! Добре! Рицари-спасители поемат контрол! Добре, че се върнахте бързо, рицари-спасители! Скай, откри ли нещо вече? За сега няма дракон и няма Суити. Продължавай да търсиш и ни съобщи, щом видиш нещо. Този стълб е счупен. В моя камион имам нещо, с което да го поправя. Не изхвърляй, а рециклирай! Добра работа, сър Роки и сър Рабъл. Скай, имаш ли следа от дракона беглец? Намерих Спаркс, но той лети толкова диво, че не мога да се приближа, за да взема Суити. Опитай се да го разсееш. Може ли да ги взема, моля? Благодаря! Спаркс, не ти ли приличат на гигантски маршмело? Ела да ги вземеш! Хванах те! Ура! Благодаря, Райдър и Рицари-спасители!
рицари спасители, че спасихте турнира! За нищо, ваше височество! Ако дракона проваля деня ви, извикайте за помощ! Райдър, радвам се, че сте тук! Не намираме козлетата никъде! Ще ги намерим и ще поправим счупената порта, нали, Роки? Да! Пъф-пъф! Отвъртка! Кошарата е готова за яретата! Да вървим! Здравей, кмет Годуей! Какво има? Козлетата на Юми току-що ми изядоха плащното одеяло! Идваме веднага! Кученца, козите са на плажа! Трябва да ги съберем веднага! Заемам се! Тук, кози-кози! Ето, качи ги! Супер! А, но кой кара рафта? Прилива дойде и ги отнесе. Точно когато ние не искахме. Кмет Годуей ми каза, че козите са тук. Но къде са? Те малко отплаваха. Зума, трябва ни водно спасяване. Десет, бъркаме! Ще ви помогна, малки козички. О, не! Райдър, те са стъпкали рафта и плуват навсякъде. Какво да направя? Трябва да има начин да съберем тези дънери. О, бягаща коза! Като в курса по йога, бягайте, козлите, бягайте! Браво на вас, козички! Продължавайте! Аз ще ви изтласкам към врага! Моите бебчета! Благодаря, пес патрул! Няма проблем! Ако йога козите ти избягат, излай за помощ. Тези изморени маници отиват направо от дома. Пес патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Изглежда камионът на Хелга Хъмдингър е изчезнал. За тази мисия ще ми трябва шпионин Чейз. Шпионин Чейз приема с чест. И Скай. На Скай, задача и дай! Добре! Пес патрул поема контрол. Райдър, намери камиона и няма да повярваш какво виждам. Огромна статуя от желе, която изглежда като кмет Хъмдингър. А? Идваме веднага. Кмет Хъмдингър, слезте оттам. Не мога да повярвам. Хами желенце. Уау! Скай, трябва да вземеш кмет Хъмдингър от статуята. Отлично! Сега го вдигни! Статуята ще се сблъска с стълбовете. Трябва да свалим кмет Хъмдингър оттам. Донесох това от базата. За да го използваме. Надуваемата лодка на Зума. Хайде! Добре, Маршо, трябва да се прицелиш много точно. С малко помощ от приятелите ни чайки. Райдър, благодаря, че спасихте хамижелето, което обичам най-много. Няма защо, мис Хъмдингър. Когато пак имате огромна желе беглец, извикайте за помощ. Здравейте, фермери Ал и Юми. И, Ейс, ще можеш ли да дойдеш на площада в 3 часа днес? О, бих желала, но не мога. Но ти трябва, в смисъл, защо не? Нямам кола, а не мога със самолета. Няма място за кацане на площада. Не се тревожи, Ейс. Ние ще те заведем до твоите... Ще си изненада на как ще те заведем. Добре. Благодаря. Ще се видим в 3. Ще се видим после, авиатор. Вау, всичко изглежда невероятно. О, не! Ние забравихме да вземем и подарък. Трябва да измислим нещо преди фермер Ал и Юми да докарат Ейс на партито. Докарат? Това ми дава страхотна идея. Защо ще търсим подарък на Ейс на отпадъчния остров? Защото последния път, като бях тук, видях нещо, което ще е подходящо. Точно ето там.
Мога да я поправя и да я закараме на време за партито. Особено ако всички помагат. Цвят, Маршал. Добра работа, кученца! Имам идея да я направим още по-страхотно за Ейс. Ще имам нужда от помощта ти, Роки. О, почти е време! Чуди се защо Скай мисли, че е толкова важно. Каквото и да е, Ейс, трябва да е нещо парти специално. Искам да кажа, почти специално. Изненада, че си труден ден! Еха, това за мен ли е? Да, кученцата я поправиха. Хайде, да направим едно кръгче с новата ти кола. Това е най-хубавия подарък някога. Пес патрулът е готов за действие, Райдър Сър. Някак балонът на пътуващия Трави се закачил в Лаундър и силен вятър ги отнесъл чак в пустинята. Трябва да върнем лодката на капитан Турбот във водата. Както и балонът на пътуващия Травис във въздуха. За тази мисия ще ми трябва... Роки, използвай инструментите си, за да направиш ремарке достатъчно голямо за Флаундър. Зелено и старт! Чудесно! Пес патрул, поема контрол! Роки, започвай да строиш ремаркето. Заемам се! Сега трябва да превърнем спукания балон на Травис в плотно. Рабъл, Зума, да вървим! Ремаркето за лодка е готово. И Флаундър има страхотно ново платно. Добра работа, приятели. Но как голямата ми лодка ще се качи на това нещо? Рабъл, дай газ и започвай да дърпаш. Ура! Да! Изглежда, че пустинният Флаундър е готов за първото си пътуване. Травис, капитан Турбот, дръжте се, сега отплаваме. Следваща спирка – Адвенчър Бей. Изглежда пак си в играта, капитан Турбот. Благодаря! О, това друсещо пътуване, този опитен моряк получи пясъчна болест. Сега трябва да измисля как да върна балона си във въздуха. Това не е проблем за вентилаторите на Зума. Изглежда, вече сме готови за... излитане! Благодаря за пустинното спасяване, пес патрул! Няма защо. Когато поемеш в грешна посока, само извикай за помощ. Леко, братовчеде, тази леща е чиста и чуплива, така че нека я запазим здрава. Ха, но разбира се, тази хубава стъклена леща ще направи светлината на фаха ти много по-яка. И също прави глупави и смешни лица, като погледнеш през нея. Нека да натоварим това стъкло. Сега, напред към острова. Уи-уи, бързо. Ха-ха, не мисля така. Аз ще карам супер леко и бавно, за да запазим лещата здрава. Уха! Тези дърва се издигат в дим. Натискам спирачките. Ръчната спирачка отказа. Не мога да спра. Трябва ми помощ. Добре, нека изгасим тези димящи трупи. Но първо трябва да спрем влака. Добър план, Маршал. Ревъл, хвани го със страничния нокът. После ще го спрем, ползвайки спирачките. Аз не съм хващал влак преди. Супер! Добре, спирачки! Сега да го охладим! Пожарна кола! Добро спасяване, пес патрул! Няма проблем! Пак заповядай! Добре ли сте всички? Какъв е този шум? Матешкото езеро, то изчезва ли? Ще се обадя на пес патрула. Какъв е този звук?
Ето, водата е изтекла през тази тръба. Трябва ни нещо достатъчно малко да влезе и да огледа. Шпионин Чейз, трябваш ми с дрона ти. Дрон! Добре, сега да видим на къде води. Ей, тази тръба се превръща в тунел. Колко далеч ще стигне този дрон? Толкова далеч. Дронът се удари в нещо, което блокира тунела. Мислиш ли, че това спира и водата също? Може би, но трябва да го видим с очите си. Сума, да се разходим из тунелите. Супер! Ако свалим няколко дъски, водата ще започне да тече. И патешкото езеро пак ще се напълни. Добра идея, Райдър! Леко, Зума, не искаме водата да излезе наведнъж. Сега да излизаме преди тунела да се е напълнил. Спокойно, маничета. Ще напълни пак езерото. Кажете здрасти на новата крава. О, майчице! Не фермерска крава, а морска крава от океана. Ще я нарека Минди. Минди морската крава. Наистина е сладка, но фермата не е за морски крави. Та тя има нужда да плува сред океана и да е на свобода. Морските крави живеят във водата. Ще я закараме и няма да сгрешим. Платото е от другата страна на хълма. О, не! Аквариумът! Рабъл, трябва да построиш бариера, за да можем да го спрем. Дадено, Райдър! Внимавай! Минди е жива и здрава. О-оу, стъклото се е спукало. Тогава по-добре да я закараме възможно най-бързо. Минди, ти си у дома. Успяхме в последния момент да доближим камиона и да стигнем до водата. Райдър, може да е по-трудно, отколкото мислиш. Скай, среща при блатото. Трябва да повдигнеш морската крава. На Скай, задача идей! Чейз, трябва да държим Минди далеч от тези крокодили. На крачка пред теб съм, Райдър. Мрежа! Морски патрулер, ние идваме! Плаваме с този супер кораб! Щом намеря бутона за стартиране... Арр! Погрижи се този роборовър да остане заключен! Нелегалният пътник е заключен долу! Сега кой от тези бутони? Мъртните го взели! Ние потегляме! Намери ли морския патрулер? Все още не, Райдър, а сега загубих и Маршал! О, не! Ще опитам да се свържа! Райдър вика Маршал. Къде си? Там ли си? Не отговаря. Може би не ни чува. О, този предавател е идеален за новото ми съндъче. Робокуче! Да! Ето плана. Скрий се зад онова буре, аз ще отдалеча сит от мостика. Ти ще се промъкнеш и ще поемеш контрола. Петнисто кученце, какво правиш? Водно уръдие! Това? Имам проблем с изключването на уръдието. О, аз ще го направя! Това е морският патрулер. Сега да се върнем на него. Дръжте се, давам пълен напред. Изключи тези уръдия!
направо ме поразих! Е, пирате си, вземаме си кораба обратно! Райдър, как се радвам да те видя само! Тестото за пица прилита! Пица пай, мащай! Сега и малко сос. И много сирене, ако обичате. Готова за печене. Гореща пица идва назам. Мирише на уникална пица. Може само да си взема едно парче. Не можем да ядем тези пици. Ще направим най-високата пица кула в света. За снимка в книгата с рекорди. Виждате ли? Кула от пица? Аз ще спечеля този трофей, нали, котета? Толкова съм развълнувана! Съдята ще е тук всеки миг и ще е във възторг, като види нашата кула от пица! Някой да не каза пица! Като най-високата и невероятна кула от пица в света! Мислех, че ние ще разбием рекордите и ще спечелим трофея! Така ще е! Рекордът ще принадлежи на Адвенчър Бей! Не разчитай на това, кмет Гудуей, защото Фоги Ботъм е тук да победи! Освободете пътя за кулата от пица на Адвенчър Бей! Здравей! Лаза седна! Но сега се движа! Помог! Райдър, помогни на съдията! Уау, не ми харесва това! Някой да помогне! Скай, използвай хамута си и пренеси съдията! Ето това беше рекордно спасяване! Готово! И това е най-високата кула от пици в света! Да! Да! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon!